Здравейте, уважаеми зрители на канал 1! С мен сте, за да наблюдавате дербитата на Локомотив София срещу Лудогорец, както и Монтана срещу Лудогорец. Да, тази кариера я пускаме рядко, защото цъкаме FIFA постоянно. Цъкаме Food Champions, цъкаме всичко и накрая нищо не се пада, само си губиме времето с глупости. С пълни глупости си губиме времето. Но какво да се прави? Какво да се прави, като сме си мазохисти, батко? Не знам дали ме виждате добре. Камерата е пусната от телгатото. Тук нещо не работи по портовете на монитора и не мога да си я пусна както си искам аз. Но се виждаме добре. Мисля, че се виждаме все пак малко от малко. Абе, нали ме чувате, бе? Важното е да ме чувате. За какво да ме гледате? Ние трябва да си направим някои промени в отбора, първото което е, а второто което е да не забравяйте тук да се абонирате, да цъкате камбанките, че после няма да ме видите повече. Ще ми изчезнат клиповете. Излизаме срещу Лудогорец, Разград, тежък матч ни очаква, но ние сме машини и ще ги преодолееме. Миналия път направихме един хикс, сега дано да направим една победа. Здравейте, приятели! Добър ден от стадион Локомотив за дербито между Локомотив София и Лудогорец. Нашият отбор трябва да се противопостави. Ето, върнали са се по трибуните вече нашите фенове с надеждата да направим нещо. Имаме и нови играчи. Просто ние сме отбор, който ще намери своето място в родната FBET лига, в А група, и нека стартираме това дерби. Ще играем малко по-бавно, по-насигурно срещу такъв отбор като Лудогорец. Не бива да им даваме възможност да контролират играта. Би ни затруднил и ние не трябва да даваме никакви възможности на Лудогорец. Сега виждате атака на Лудогорец. Със сигурност класата им е далеч над нашата. Въпреки че ние направихме някои трансфери много рано в срещата. Лудогорец повежда. Още в 10-та минута се отвори една така голяма дупка в защитата. Не можахме да покажем зъби, за жалост. Има време да се върнем в матча. Ето, виждате там. Далече бяхме от нашият съперник. Шоко бе оставил позицията си и 1-0 за Лудогорец. Атака на Лудогорец. Много е опасна тази атака. Страхотно спасяване на Василев там. Възможно за Лудогорец и спасяване на Василев там. Положението е изключително критично към момента. Много трудно начало на тази част. Защо не можем да направим нищо? Микрофонът падна. Се чува. Но дано да ме чувате, драги зрители. Микрофонът се потроши. Но просто нервите понякога си казват своето. Микрофонът наистина се... Умря микрофонът ми. Дано да ме чувате, драги зрители. Простете, техниката падна. Изключително нервен коментатор съм аз, който изживява събитията на терена и не може да губи. Иска само да печели, защото е шампион на народа. Ще спреме ли набезите на Лудогорец? Много е техничен Вандерсон. Просто не можем с такива бавни защитници, бавни реакции да противодействаме на Лудогорец. Матчът за нас става критичен. Ето, виждате как не можем да противодействаме там. С едно така заставане ни елиминира. Тук с едно обръщане просто Василев беше като истински тролей номер 6, който се върти на кръговото в Люлин 8. По същия начин и Василев се завъртя, а Вандерсон се завъртя като балерина от най-висока класа. И 2-0 за Лудогорец. От тук нататък няма вече
защо да има напрежение в нас, трябва просто да играем нашата игра. Ето го Диколов и 2 на 1! Локомотив София се връща в матча и ще бъде заменен едно от новите попълнения на нашия отбор, от което трябва да признаем, че не сме доволни всичките наши играчи, които привлекохме. Само един е класен и това е българинът Петров. Всичките други не мога да кажа дори за един, че са оправдали очакванията. Да, сериозно влизане, но гори в играта бразилецът. Нека видим все пак това изпълнение. Някакви въргаляния там се получават. Ще можем ли да противодействаме нарушение тук на Стефано Белтраме? Нашият отбор гори в играта. Нашият отбор се опитва да се върне с цената на всичко, но тези нарушения може накрая да ни костват много. И 3 на 1! Василев там отиде да уж да помага на вратаря, но в крайна сметка мисля, че му попречи. И тук вече, може би, нашият отбор приключва с борбата си за спечелване на нещо от тази среща. Край на срещата, приятели, губиме с 1-3. Ядме, Лудогорец беше по-силният отбор в матча, но така, наши грешки ни лишиха от това да покажем малко повече. Много рано ни поведоха в срещата, след това отново нелеп гол при завъртането на Василев и третия гол дойде от фал. Виждате останалите срещи. Ние сме на 14-та позиция, доста изоставаме от местата, даващи право за участие в Европа, но мисля, че до 7-мо място дават право за участие в Европа. Фактически 7 точки сме от 7-мия. А от честия вече точките са доста повече, така че трябва нашата борба да е насочена към топ 7. Няма как да сме първи още през първия сезон, отборът е по-слаб от другите просто. Виждате нашия състав: Василев, Крачунов, Роса Карбонери, Орачев, Шоко, Петров, Фелипе Профета, Карачанаков, Милев, Белтраме и на върха на атаката ще дадем шанс на Педро Ферари. Здравейте, приятели! Ще наблюдаваме матч от стадион Огоста между Монтана и Локомотив София. Пълен е градският стадион в Монтана. Истински празник е всеки един матч за феновете в този град. И начален съдийски сигнал. Показваме на моменти доста добри игри, на моменти по-слаби. Много нови попълнения за нас, но към момента никой освен Петров не е оправдава очакванията. Изхарчихме доста пари, разменихме други футболисти за чужденци, които може би няма да ни свършат нужната работа. И от тук нататък политиката на Локомотив ще е да привлича по-малко чужденци, така доста по-качествени и повече българи. Затова пишете в коментарите кои българи според вас са класни и все пак пишете за играчи, за които имаме възможност финансова да привлечем. Сега Монтана и 1-0 за Монтана още в 10-та минута. Така както беше и срещу Лудогорец, така се случва и сега. Та се вбележи. Много тежко начало за нас. Къде отстъпваме, не знам. Може би по-бавното предвижване на халфова линия и защита, недоброто разбирателство между линиите. И ето там Шоко изпусна своя играч. Още преди това Петров не се намеси добре и в центъра на защитата също не стояхме добре. И 1-0 за Монтана. Защо сме толкова бавни, като тръгнем да получаваме топката и оставаме ето тази топка, например, да излезе в корнер?
За малко да стане 2 на 0. За малко да стане 2 на 0. Играем и критично днес. Критично. Разминахме се в тази ситуация. Дали ще успеем да организираме една контратака? Много е голяма борбата там на играчите на Монтана. Хайде! Винер! Много му избега. Нищо, дигай! Айде Диков! Профета! Диков! Удар, бе! Взимай му я! Аре бе, батко бе! Аре, какво се дупи тоа, бе? Това ще бъде 2 на 0. Тук губиме матч. И братле, ние се опитваме, ама не как си трябва. Не играеме футбол. Това е положението. Локомотив София днеска не играе никакъв футбол. Гледай, братле, е точно е тея пасове ме дразнат. Вече ми писна да трошим джойстици, да трошим всичко, бе, батко. Дали FIFA, дали PES, всеки път не те слушат, бе. Добре, сега мога ли да му дам на 2 метри и той да няма даде, бе? Аз ли съм виновен, че тия са тапанари, бе? А така, влиза им, бате, влиза им, другия матч искам да ги потрошите, ей. Ще паднеме тоя матч. Състава е готов за срещата между Локомотив София и Етър Велико Търново. Айде, момчета, моля ви днеска да биеме, защото не знам. Задължителна е победата днеска. Задължителна. След две поредни загуби. Днеска, сега, тоя матч с Етър трябва да ги биеме. На всяка цена трябва да биеме Етър. Ако не, не знам. Другия ми джойстик е счупен, така че изключително много се въздържам да троша. Здравейте, приятели! Добре дошли на стадион Локомотив в надежда за дербито между Локомотив София и Етър. То вече не е дерби. Нашият отбор, където играе, не е дерби, защото нашият отбор не играе футбол. Срещу Лудогорец имаше повече публика като чели. Но все пак имаме публика, която трябва да зарадваме днес. Начален съдийски сигнал. По-насигурно. Повече борба искам. И по-точни пасове. Повече да се движите и без топка. Айде Диков! Светослав Диков с възможност! Светослав Диков! И какво спасяване на вратаря на Етър Велико Търново. Ето това са нашите възможности. Това е нашата сила. Извеждащи пасове. След това много добре Диков. Какъв фал, бе, братле? Даже и жълт картон. Махай се от тука, бе, мизерник. Простак. Фал ще дава. Де и за какво го даде в това фал, бе? Абе, то е ненормален. Еби, съдята ти, деба. Смешен. Фал ще дава. Айде, Диков, открадни, бе, Диков! Айде, бе, Диков! Айде бе, Светославе! Ле-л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 е! Ето, виждате Етър каква преса ни прави. Движи се със всеки играч. Нас като ни атакуват, не се движиме. Каквото и да им натискам, каквото и да им права, те просто не искат да се движат. Айде, Диков! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Ето това е бавна реакция. Пак фал дава, братле. Ле-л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 е. Даже не го показах. Ама нямаше никакъв фал. От същата позиция Лудогорец ни вкара. Тука ни целят градата. Едно спиране в повече. И създава точно такива дупки. Това вече ще бъде 2 на 0. Браво на момчетата. След това се осраха, но Василев поправи тяхната грешка. Айде, Диков, защо не стига до него тази топка, бе?
Нема, бият ни тея, бият ни тея, бе, бият ни, бе, бият ни, бе, дело да те спънем тук, да те ритнем, бе. 1-0 за Етър, трета поредна загуба за Локомотив София. И се отдалечаваме много от седмото място. Другия път ще гледаме да ги биеме. Просто не играеме никакъв футбол. И аз имам вина със сигурност, но играчите ми просто са бавни, с бавни реакции, всичко им е бавно и не знам какво е нужно. Със сигурност и аз имам вина, със сигурност и аз може би нямам нужната класа. 25 точки имаме, далече сме от последните два, но не сме далече от последния трети отбор. И вече се отдалечихме, всъщност сме все още на 8 точки от седмото място. Близки са точките до седмото място, интересна е лигата, но първите 6 отбора са така доста по-класни. Едни 7-8 точки се връщат. В интерес на истината с няколко поредни победи се връщат и дано да успе. 24-ти кръг сме, имаме матч с Берое, с Ботев, Арда. Имаме матчове, в които трябва просто да се върнем. Нека видим предходните ни матчове. Падаме от Етър, паднахме от Монтана, паднахме от Удогорец, но виждате, бихме ЦСКА за купата, продължихме за купата. Голям матч беше. Тук сме паднали много, но въпреки всичко продължихме за купата. Имахме добри матчове, но просто тия три матча много голям спад. Отчитам, че и аз не съм цъкал отдавна. ПЕС. И аз имам вина, но ще се стегна. Ще се стегна. И отбора трябва да се стегне. Отбора не играе добре. Благодаря ви, че гледахте. Това от мене. Чао, приятели. Чао, че ме яд много. Благодаря ви за членствата, момчета. Адрианчо, Светли Иванов, Мартин Цветанов и Николай Стоилов. Благодаря ви наистина за подкрепата. И продължаваме напред, разбира се.